Нека си припомним как момчетата от Last Shot изумиха с хип-хоп дори Любен Дилов син. Здравейте, казвам се Хакан Мехмет, съм от град Айтос на 16 години. Аз се казвам Рамадан Шинов, съм също от град Айтос, съм на 18 години. Ние сме Last Shot. Мисля, че ги убихме танци. Не мисля, направо ги убихме танци. Чак така кретения не съм видел дори в интернет. 4 пъти да, продължавате напред. Кефихме се, да. Радвахме се. Беше много яки. С Рамадан танцуваме от 3 години и сме най-добри приятели, постоянно сме заедно. Другата година ще уча в София, пак аз продължавам да уча в Айтос и се отдалечаваме и няма да танцуваме като дует. Зато и кръстихме дуета Last Shot, като последен изстрел, последен шанс. Те са страхотни момчета, много са дисциплинирани, освен талантливи, са и много упорити и много надъхани в това, което правят. Но според мен най-големият им талант е, че вкарват много сърце в танца си и предават тази емоция на публиката. Много силна харизма имат. Публиката винаги е на крака, винаги е ентусиазирана и тя да стане да танцува заедно с тях. Измисляме хореографията така, че слушаме музиката и нещо отвътре ни казва това направете и го правим. За полуфинала са подготвили нещо много различно от това, което предложиха на кастингите. Ще има сюжет, тематика, всичко костюми, грим. Имаме много козове, които ще използваме. Все по-трудно на техните години се намират момчета, които да се занимават с нещо различно и да искат да се развиват и да са упорити в това, в целта, в която са си поставили. Вярвам, че ще успеят да накарат хората да гласуват за тях, защото са страхотни деца. Трябва да гласуват за нас, защото ние сме много по-различни от другите участници и мисля, че заслужаваме първото място. Ние сме Last Shot, гласувайте за нас! Си намеря един много приятен човек от първи ред и веднага си го взимам, за да си прочетем заедно. Ето го микрофона. Мисля си, че мога да танцувам. Но това не е така, затова седни. Благодаря ти. Ние сме проверили. Ти много добре танцуваш наистина, но други неща вършиш по-добре, като това да казваш каква е прогнозата. Мисля си, че мога да танцувам, но дали е така? Кой ще ми каже? По-добре нищо не ми казвайте за това. Затова нека сега да се концентрираме другаде. Ще аплодираме две момчета, които определено могат да танцуват. Това са Хакан и Рамадан или Last Shot.
Моля вашите аплодисменти